Здравейте, казвам се Георги Гечов от 11-я клас и вие сте с рубриката ни Българоздание. Днешната ни тема е Априлското въстание. На 20 април се навършиха 142 години от избухването му. Въстанието избухва преждевременно поради предателство през 1876 година на 20 април по стар стил или 1 май по нов стил в град Копривщица и е организирано от Български революционен централен комитет. Всяка година се прави възстановка, във всеки град участвал в Априлското въстание. Наш екип ще посети града, където избухва първата пушка и е оглавено началото на Априлското въстание, а именно град Копривщица. Следва и техния репортаж. Здравейте, намирам се на площад 20 април, където за поредна година се провежда възстановка на Априлското въстание. Както виждате, стотици хора са дошли от различни краища на България, за да видят това историческо събитие, как оживява пред очите им. Тук гръмна първата пушка. Тук, дами и господа, започна Априлското въстание. Гърмят абзалинки, винчестери и пиштови. Доста робство и тиранство. Всички на оръжие. Този призив заглъхява целия град. Високата държост удостоверява с послепис. Бях очевидец, когато се извърши всичко гореказано в писмото на Тодор. Тръгвам за Клисура, за да направя същото. Каблешков поставя кръстен знак върху писмото с кръвта на убитото заптие, след което го връчва на младият левен табаджия Георги Салчев. Той получава благословията на поп Никола Белчов, мята се на своя вихрогон и бясно полетява към Панагюрище, където друг куприщенски орел, Георги Бенковски, ще вдигне народа за въстание. След братска раздяла с другарите му се понася и Никола Караджов. Здравейте, до мен е участник от възстановката. Нетко Матеев се казвам. От колко години участвате във възстановката? Ми от горе-долу 10 години. Всяка година гледам да участвам, да не пропускам. Аз съм родолюбец. Гордея с това, обичам да участвам. Искам да покажем на младите и да предадем на тях българската история, как е било едно време. И с това... Според вас, съвременните хора родолюбци ли са? Да, родолюбци са, но има още какво да се покаже, да се предсъздаде, да се види на малките най-вече, както казах, да знаят за какво става въпрос, как е било. Какво послание искате да отправите към по-младото общество? Да бъдат родолюбци, да спазват нашите... нашата история, как е било едно време. И това най-вече, друго какво да кажа. Благодаря ви. До мен е един малък зрител от възстановката. За първи път ли гледаш тази възстановка? Не, за трети-четвърти път ми е. Имаш ли интерес към българската история? Да, имам много голям интерес към българската история. Имал ли си желание да участваш в тази възстановка? Да, имам много голямо желание да участвам в постановката, но тази година не можах. А до година? Другата година, може би, може. Мерси.